Министерството на младежта и спорта сключи договор за спонсорство на зала фестивална за 6 години с една от водещите фирми за спортна екипировка в България. Новото име на спортното съоръжение е ASICS Arena, а неговото официално откриване се очаква да бъде в началото на септември. Ние изключително много се гордеем с този проект. Знаете, преди няколко години стартирахме реконструкцията на тази арена. Самия факт, че световно известна компания се ангажира да дейнито си, показва, че сме на прав път и ни дава много сериозна подкрепа в нашите амбиции да реновираме изцяло спортната инфраструктура в България, да покажем един нов модел за работа и партньорство между държавните институции и частните компании. Леката атлетика беше лишена от своя дом. Няма как да правим наистина големи атлети да подготвяме, без да има условия за зимна подготовка.